Здравейте, драги приятели, искам да ви покажа нещо, което е, както казват по филмите, work in progress. Това означава, че сме в процес, но все пак искам да ви покажа, това е нашото студио плюс офис, което все още не сме се нанесли изцяло, обаче вече не е малко. Друг път ще ви говоря за това. Искам набързо да покажа докъде сме стигнали. Първо, и кое как ще бъде. Тук имаме една зона, която ще бъде за фотография. Там горе ще закачим половете съвсем скоро. Тук ще бъде за продуктова фотография и фотография за хора. Продуктова фотография прави най-вече колегата Лео, с който ще ви запознае след малко, като се качим горе. Дори вече имаме чакащи продукти и клиенти, така че трябва да побързаме мъничко. Тук имаме скорова част. Това са панели, с които премахваме ехото, което все още не е премахнато напълно успешно, защото тези още не са монтирани, някои други. Благодаря между другото Николов Креатив, ако не познавате канала му, благодаря на неговия канал всъщност намерих тези, всъщност заради тях намерих канала му и от канала му намерих пък тези и се запознахме така. Тук е складна част, много набързо ще ви покажа. Оборудване, джаджи, продукти и хиляди неща, които все още не са подредени. Опитвам се да го наместя, така че да не изглежда, че се опитвам да го наместя. Така. Насам преминаваме в другата част, която е най-интересната. А именно, частта в която снимаме видеа за YouTube. Не за нас, за нашите клиенти. Все още не е готово, тук липсват още доста неща. Тук има баня, ако туалетна, ако някой ден е вътре на гостите, знаете къде. Тук има една част, която е също за оборудване, тук сме окачили фонове временно. Но тук също ще бъде част за продукция. Тук има един куп материал, джаджи, всяки оборудвания. Елате да видите готвеното нещо. Така, тук имаме първия сет. Този сет, който виждате, даже кава, ако искаш да стане така пред мен, хората не могат да се представят горе долу как би изглеждало. Въпреки че тук се снима с други обективи, не толкова широк ъгълни, а можете да пробите някаква представа за светлина, за цветове, за обстановка, уюта, който се пресъздава с такъв вид фон. Зумни малко, да. Нещо такова. По принцип с около 35 мм снимаме тук. Вече сме направили няколко теста, които можете да видите. Ще ви ги покажа. И идеята е, че това е един сет. Там ще има друг сет. Всичко е мултифункционално. В случая имаме нещичко, на което закачаме дрехите. Обаче, също това нещо абсорбира звука и ехото. Не знам дали обърнахте внимание, въпреки че сме дръпнали завесите, но тук има много по-малко ехо. Защото имаме много места, които, примерно това, това опира ехото супер много. Дори ако дойдете насам и аз говоря към този прозорец, реално е прозорец от другата страна, със сигурност чувате звука по много по-различен начин. Някакси доста по-чист го чувате, без ехо, без шум и така нататък. Ако се обърна към вас и дойда насам, вече чувате ехото, а там откъдето започнахме си беше направо страшно. Така че всичко е мултифункционално, тук ще има друг сет, а тук на тази стена, която е цялата в такива шумоизолиращи и ехо абсорбиращи панели, всъщност тук ще бъдат наредени мобилни сетове. Съвсем скоро ще ги направим, всъщност днес трябваше да ги направим, но затова успяхме да запишем това видео, защото се отмести за следващата седмица, премести, да. Така че следващата седмица ще направим тези сетове, които ще бъдат мобилни, ще бъдат подвижни, за да можем да ги сменяме, обръщаме и прибираме, когато ни трябват. Като цяло най-голям проблем, който имаме тук е звука, тъй като има коли навън, но имаме тези завеси, благодарение на които изолираме част от шума и другите панели, с които можем да изолираме допълнително. Идеята е, че тук в тази зона, това е зона за продукция, за видеопродукция. Другата част, откъде започнахме, е зона за продукция на изображения. Снимки. Защо се изразявам толкова сложно? Снимки. Горе е офис помещението, където сега ще ви заведа. Все още не сме обзавели всичко, все още не сме сгубили всичко, дори фоновете не са сгубени и така нататък. Но малко защото е доста работа. Постоянно правим поръчки в Икеа, пристигат мебели, дъски, крака, ръце, сгубяваме. Елате горе ви покажа. Офис частта, между другото готин залез. Погледни там.
Личи ли се? Не се личи много. Няма нищо. Така, това е Лео. Лео, кажи здрасти. Здрасти. Той каза здрасти. Ето тук, по принцип стои наказан кавата, защото въобще не слуша. Така че той е наказан тук, все още не изглежда особено уютно местенцето му. Кава, съжалявам, съвсем скоро ще измислим нещо така малко да заприлича на... Малко от малко да е уютно. Тази маса реално е за YouTube, просто временно сме я качили тук, за да използваме за срещи с клиенти, защото идват клиенти вече и нямаме къде да седим и да си го приказваме. Тук също има килимче за абсорбиране на шума, на звука. Тук е офис, пространството, където работим Лео и аз. Тук е моето кътче, знам, че е разтурено. Ще направим готино промо видео на това пространство, когато е готово обаче. До тогава искам да го покажа така набързичко, да преобиете някаква представа как изглежда, къде работим в момента. Защото то няма как да стане за един ден, за два ден или за една седмица. Отнема си време. Така че исках да ви го покажа. Аз в принцип обработвам тук. Или комуникирам, или всичко, което... Цялата улица, която трябва да се прави всеки ден. Но когато е готово, обещавам да направим готино видео, в което всичко да е подредено, всичко да е лъснато, изчистено, прибрано, да не съм се пребил до тогава и да изглежда супер про. Иначе тук е много готина гледката, когато всичко е монтирано, изглежда доста про. Вярвам, че ще се стори интересно, но много по-добро ще бъде, когато завършим всички тези мини проекти и идеи, които имаме. Тук може да забелязате много повече еко, трудно е да се премахнем, но ще го премахнем, работим по въпроса. И така, това е горе-долу. Какво мислите? Сега ще ви кажа какъв е проблема. Проблема е, че когато търсихме пространство да наемем, имахме толкова клиенти, че като наемем това пространство да имаме още свободно място, за да обслужваме повече клиенти. Но в момента, в който се нанесахме тук, вече имаха повече клиенти, отколкото реално можем да обслужим в това пространство. Сега, съседното точно до нас е свободно и възнамеряваме да го наемем също. То е почти същото, много е подобно. Но това не е идеята горе-долу. Това е върху което работим, това е причината напоследък да нямам много апдейти от FlashGate, освен YouTube видеята, които с кавата снимаме навънка, просто защото не искахме да ви показваме тази малка тайна. Искахме да бъде изненада, но не можа да се сдържа до момента, в който това нещо да е абсолютно готово. Така че, надявам се да ви е харесал, беше просто един малък апдейт, нищо повече, до следващия път, когато ще направим някое по-интересно видео. Чао!